Предвид вече посребрялата ми коса, бялата ми брада, явно на мен се падна честта да открия 48-то Народно събрание. Някой казва, че с възрастта човек помадрява, други, че само тялото остарява. Живях дълго, видях много и все още търся отговора. Седейки днес пред вас, си спомням как като малко момче мечтах да открия света. Как дойдох в големия град да се изуча, как се борих да ставам все по-добър и да побеждавам. Спомням си началото с дългата коса и спорила на младостта. Спомням си наказанието, унижението и смените на имената. Спомням си и революцията на палатките, на купоните, революционния порив в градинката пред Кристал, града на истината, където бяхме се скупчили в мирния си протест. Мразовитата зима на 97-ма година, когато носехме чай на барикадите. Спомням си главната стачка на Великото народно събрание. Протестите, песните и хората зад мегафоните. Спомням си и радостта, изполуките и неволите. Спомням си. Защо ви разказвам, скъпи колеги, всичко това? Защото мъдростта се ражда в паметта, а тя е изградена от спомени. Най-добрият пророк на бъдещето е миналото. През всички тези години променихме страната си. Преодолявахме кризи и се борихме с бедствия. Променихме правила, градихме основи. Издигахме едни, сваляхме други. И така, дума по дума, камък по камък, съградихме живота си. Много хора допринесаха за това. Едни помним, но много други не познаваме. Едни стоят още пред нас, но други не бива да забравяме. По пътя допуснахме грешки и преживяхме немалко незгоди. Едни се пребориха, много други страдаха, а трети избягаха. Сега стоим тук всички заедно след поредната тежка кампания. Едни чегъртани, други обидени, трети забравени, четвърти обругавани, пети метамосвани. И пак се чудим как, защо, накъде. През последните месеци се потопихме в реки от речи, упорки, заклинания и в стремеж да докажем правотата си, заляхме всичко с обиди и причинихме страдания. Затова пак ви моля, колеги, мислете. Аз знам, че най-лесният път е агресията и отрицанието. Но агресията ражда само агресия. И отрицанието води до отрицание на отрицанието. Така до кога? Знам също, че потънали в кризи и ежедневни проблеми, често губим посоката си. Днес е токът, утре е хлябът, минава пандемия, след нея идва война и объркани в спорове, мерки, промени, реформи, затъваме все по-дълбоко в позната антиутопия, в която войната е мир, свободата е робство, невежеството е сила. Колко по-дълбоко навлизаме в нея, толкова повече страдаме, а след страданието следва отрицание, след него агресия и се питам отново, така до кога? Затова ви моля, колеги, мислете. Нека когато се изправяме един срещу друг, на тази висока трибуна да помним, че всеки от нас има своя живот. Достоинство, че всеки има близки и най-вече. Зад всеки от нас стоят хиляди хора със своите мечти и съдби. Нека спорим, но да не се обиждаме. Нека се борим, но да не се убиваме. И да, колеги, аз знам, че винаги бъдещето е светло, а миналото е тъмно. Точно както деня и нощта. И да, знам, че за успеха е нужна енергия. И аз като вас изживях младостта. Но знам, че за него е нужен и опит. Точно така, както за деня е нужна нощта, защото без нощ няма и ден, а без него не започва и нощта. И пак ви моля, колеги, мислете. Аз знам, че всички ние сме различни. Знам, че хората, пратили ни тук, са различни. Както различни са цветовете на палитрата. И няма нищо по-хубаво
и само от нас зависи какво ще сътворим от всичко това. И в заключение на всички тези слова ви моля за смирение, за разум, помирение и нека този път излезе нещо по-добро от всичко това. И пак ви моля, колеги, мислете на добър час и нека Бог да пази България.